Energy Innovation Technology е компания, базираща дейностите си на иновации в областта на енергийните технологии. Ние осигуряваме решенията, от които се нуждаете и подкрепата, която заслужавате, като обхващаме всички етапи на консултиране, проектиране, изграждане, въвеждане в експлоатация и поддръжка на ютилити решения. С нашия богат опит и доказано добри практики, вече имаме множество успешно изпълнени проекти. За нас е чест да бъдем ваши партньори в създаването и имплементирането на услуги и интегрирани решения в енергетиката, отговарящи на най-високите световни стандарти. Какво ни отличава? Изграждаме всички наши решения с фокус върху нуждите на нашите клиенти, като същевременно следваме международни практики. Нашата основна мисия е да създаваме надежни партньорства, които се основават на иновации, съвременни технологии и дигитални решения, способни да надграждат и подобряват бизнеса. За да постигнем това, разполагаме с екип от професионалисти, инженери с многогодишен опит в сферата на енергийните технологии. Нашите експерти са напълно посветени на своята работа и ще бъдат вашият надежден партньор за оптимизиране, управление и развитие на вашия бизнес. Energy Innovation Technology вече предлага иновативната за пазара услуга Energy Advisor. Услугата, базирана на Smart Metering, ще спомогне за повишаване на ефективността чрез наблюдение и визуален анализ на различни процеси в реално време. Решението включва и AI анализи, които са важна част от енергийните политики на вашата компания. Energy Advisor е вашият надежден съветник и партньор, който ще спомогне за постигане на ефективно управление на електрическата консумация във вашите обекти. С помощта на нашите специалисти ще осигурите енергийна ефективност, която е гаранция за устойчив и успешен бизнес. Избирайки Energy Innovation Technology и нашата нова услуга Energy Advisor, ние ще сме тук, за да ви помогнем да изградите бъдещето си с увереност във всяка единица потребена енергия и използвайки всички възможности, които предлага енергийния преход.